Десетки хора от Република Македония и България отдадоха почит към хилядите загинали в Илинденско-Преображенската епопея. Те се събраха, за да отбележат 109-та годишнина пред паметника на основния организатор на въстанието, революционера Дамян Груев, в село Смилево, край Битоля. Останали извън пределите на свободна България и озовали се отново в Османската империя след Берлинския конгрес, българите от Македония и Тракия вдигат въстание. Решението за бунта срещу петвековния поробител се взима на два конгреса – в местността Петрова нива в Странджа и в Смилево Битолско. Това е къщата в селото, в която българският революционер Дамян Груев и войводи от цяла Македония взимат решение за бунт на християнския празник Илинден. Затова и потомците им призоваха да не забравяме подвига, а България и Македония да забравят противоречията. Ако целта на въстаниците беше да ги скинат робските окови, нашата цел е да ги скинем оковите на една измислена история, коя ги дели луѓето и на садова омраза. За това, че заветът на илинденци и преображенци е потънал в прахта, сигнализира македонския журналист Владо Треневски. Не знам къде потъна всичко това, всички тези доблести, тази българска солидарност, в какви интереси потъна. На честването в Смилево бяха и много потомци на хора, които не са се отказали от българското си име през десетилетията на натиск. Като дядо Илия от Прилеп, който е лежал в югославски затвор, защото не искал да бъде записан като македонец. Дядо му е бил опълченец в освободителната война от 1878 година. Мой дедо ga ubija 45-та година пред моите очи го теп. На честването беше и внучката на българския генерал от Охрид Кръстю Златарев, който е бил от основните водачи на армията ни по време на Балканската и Първата световна война. Той е сред жертвите на атентата в църквата Света Неделя в София. Баща ми казал, че е българин и аз съм българка също. Председателят на ВМРО Красимир Каракачанов се похвали, че с всяка изминала година почита към общите герои на България и Македония става по-масова. Доказателството било, че тази година няма юбилей от въстанието, а хората са с пъти в повече от предишните години.